Искам всички сега. Така че да не се отвори. И към нас, и към нас. Това, и към нас. Пукъм. Да, добре. Бабай. Благодаря ви. Най-малкото, от което в момента се нуждае България, е от международна изолация, от спрени европейски фондове, от отказа на европейска солидарност. Заради нашите деца. Най-голямото предизвикателство, госпожо Сачева, очаквате ли трябва да продължим. Очаквате ли победа на втори тур? И ако не постигнете успех, очаквате ли премиера Борисов да подаде оставката си? Аз съм състезател и боец, който участва до края на битката. Една битка има няколко сражения. Днес е последното сражение, аз ще го спечеля. Госпожо Сачева, най-голямото предизвикателство пред българският президент Канелдри? Най-голямото предизвикателство е след изборите в понеделник и когато встъпи. Много работа е необходима, за да преодолеем тези различия помежду ни, които минават границата на нормалното за мен. Трябва да има единение, да останем различни в идейните си послания, такива каквито различните политически сили имат, но в името на националния интерес.